Снегът показва дали една каравана е поддържана добре. Ние от Караван Стогол се грижим за нашите каравани и след всеки дъжд и сняг ги проверяваме. Разполагаме със собствен сервис. Нека да ви покажа основните неща, които гледаме. Люкове, тавани и стени. Снегът показва дали една каравана е поддържана добре. Ето какво открихме. Този люк сме го оставили в положение за проветряване. Забравили сме го, наша грешка е. Затваряме го и изчистваме навятия сняг. Това е разликата, когато се работи с доказан търговец, а не с частно лице, което иска да се отърве от проблемите си. Ако открием други проблеми, те се отстраняват в сервиза ни и клиента получава подготвена каравана. Така работим в Караван Стогол. С грижа, не с оправдания.